Копале, метайте тука, бе! Метай тука, бе! Метай тука, Лефери! Здравейте, твичери! Днес сме последите на двуметрова риба, която е изчезнала. В България я няма в червената книга и никой не я е хващал от 25 години. Поне аз за тогава съм я виждал последно за дете. Днес ще се опитам да я намерим в тези амазонски джунгли. Става въпрос за речната европейска змиорка. Тя струва около 100 евро килограма и контрабандата с нея се равнява на 3,2 милиарда евро. Достига до дължина 1,50 м, около 2 метра. Да отидеме да хванеме тази мистериозна риба. Ай! Цецо, това от кога седи в колата? Прямо когато ходихме с тебе и моя последен риболов също преди около година. Който хвана най-малкия лаврак, пие течността, която 9 месеца е седяла не, тук. Не пие, а го отваря и го помирисва. Добре, да викаш да се върнем живи ли, бе? Сега трябва да оживеем се пак. Трябва да оживеем, добре, аре помирисва го. Вземи го при тебе това. Пожа да изгори. Пайк. Тувахме близо 10 часа. Нещо мръдна във водата. Обаче се чуват. Я свет ни е там, е там. Ето, ей, ей го е, ей го е. Иде ли го? Е, това е малко ме. Кефале, откача човек. Седи, седи, това да се клопнеш. Не е много хубав този звук да го чуеш. Бай, аз падна. Тръгваме с тежък фалстар. Правят демонстрация само. Глът на ръката някой. Някой сом да ме изяде. Цецо, Цецо да я пусна. Да. И затегна. Първото лавраки. Добрите мае, сега ще... Оу, щупи въйцата. Копеленце. Добрите мае, сега ще... Първата риба, хора. Да видим дали е змиорка. Оу, добър е, добър е. Айде. Ти го кетни. Спорта. Е, що го напъваш горе? Да. Изтървах първата риба, хора. Беше долу добър лаврак към 2 кила. Ама го изтървахме до лодката, буквално. Много го напънах. Сега ще видим дали ще извадиме късмет да удариме втори. На Севич ги е редно. Гледам, че много е изкъп. Беше много добър. На мен така, тук същия начин човек го... Какви се човек, беше голема риба? Знам бе, по същия начин откачих един тук. По същия начин откачих един тук. Ама аз го задържах бе, братле. Ема, много ти е стегнат на аванс. Е, как ще е стегнат? То тръгна на аванс, братле. Това беше голема риба към 5-6 кила. Това е от големите, да. Хора, тук що изпуснах? Огромна риба, три пъти по-голям лаврак от предишния. Направо не е истина, задържа. Взе 10 метра аванс и се откачи. А от тази страна. Ето го защо е избягал. Лаврака е изправил е куката. Сметайте какво прасея. Тая кука е толкова натегната, че не е истина. Изправил е куката, брат. Клендач. Не бе, на същото дет ми удари лаврак. Лавраците ще ги изпусна, клендака ще го фана. Е, то е добър. Ей, гуси, тумус гуси. Я го виж ти. Първата рибка за деня. Лаврака на живота си ми изправи куката. Ей, то дали не трябваше да го оставим за сомба? Лъжи, клен. Два са. Лаврак, задръж. Той е много... Избега. Браво бе, момче. Как го взе от смокините? Браво, е нига. Ето го първото лавраче. Направи ни кефа, а изпуснахме дедо му. Си му беше 6-7 кила, това дед ми изправи куката. Ай! Дали как го води агресивно, вече? Еми... То се е закачило долу. Това ли се дърпа повече? Тискам го надолу, брат. О, то е хубав. Лош, но имах предвид, че... Над бед. О, не, накосаме. Дай го тук, да. Накосаме. Е, чакай, е, ти го дам, паш се откачи. Е, ясно, не го дигай само на страни. Не го дигам, насложил съм долу. О, пие бусус. Обе. Мерен. Чакай. Погледай то, какви бабалони правят. Хубав, брат, хубав е.
По-голям е, по-голям е от първия изваден, ама не е по-голям от оня, където ми изкриви. Е, да, но е хубав. Видя ли, че се дигат и по-средата. Е, не, аз му метнах в края. Пак ли го агресира, бе? Агресор. Ей, как ще избегаш? Как ще избегаш, куче? Тиро, миро. Пали, пали, пали тъстела. Откачи се. Не. Се изтръпна. Не бе, ма прави някакви странни... Топни го кепа и аз ще го дигна. След малко ще... А, да, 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 да. Къде оти? Не. Не, ама е хубав, брат. Той е хубав. Той може би гони 2 кила. Хора, това е ненормална тръпка на повърхностни примамки. Направо взривяват водата тия риби. Аз го видях как... Оооо, то е звер, бе, брат, то. Къде да го фана при кост? Ще се завърти в кеп. Да, да, да. Къде оти? Под лодката ли? Давай, давай. Кепни го ти да го се снимам с него, па нека е малък. Нека да е малък. Много хубаво е взел. То ми е взел мъжката. Голям агресор си ти, ей. Пауза да ти вземи си. Да, спре. Цялата примамка, братле. Как се трябва? Как се откачи? Ай, тук ме штрак лицето. Направо е изял лолкара в устата. Не, вероятно е. Това е най-голямата риба, която извадихме. А преди малко една, може би 6-7 пъти по-голяма от тая, ми изправи куката на същия лолкар. Направо взриви. Няма такъв кеф, няма такъв кеф. Вижте какъв лорак. Див дивак. Гръмнаго, гръмнаго. Оу, огромен е. Огромен е. Буца, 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 буца. Оу, гледай какво прави, ора. Прави водовъртеж. Хванахме още един. Днеска явно искат тази примамка. Той е буцус. Не бе, той ми даде неговата зима друга и пак пана, пак пана, бе. Буцус максу. Ох, че си дърти ти. Човека си има проводка, бе. Не, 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 не. Е, държ го долу върха. Държи го, бе. Шот на видяквост. Оу, той още по-голем, братле. Той още по-голем. Ау, каква дъртеле. Ела тука. Ела, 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 тоя голем, братле. Да не ми ти шляпаш да го се откачи, да ми пръснеш. Не, го дръж така. Съвсем леко. Съвсем леко. Турук мак. Същия с по-голяма глава. Долу си го хъкнал. Тук що ги ползах преди 2 минути. Къма видя ли на агресивното удари? Явно днеска съм агресив. Хора, първия, който се откачи до лодката звяр, беше 2 пъти колкото тоя, а онова дет ми изправи куката беше наистина огромно чудовище. За съжаление, няма да го видим какво представлява. Имахме атаки на някакви други риби, след малко ще пробваме като се дигне слънцето и за змиорките, които ви обещах да потърсим. Ай! Това не има откачане, брат. Просто са от тия жиловите. В тия храсти. Как си имат тия във враци, брат, направо? А, давай, клен. Мряна ли, бе? Ето я тръгна пак. Тя е сложен воблер, че. На 3-4 пъти тръгна. Е, глед, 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 глед. Каква ти кажа, че взеш смокин? Ууу, как ме взе, брат. Засети ли? Да. Направо ми дръпна това. Е, така правят мрението. Ма те откачиха, бе, брат. Те са по-яки от това, брат. Те дърпат повече, бе, тяко. Ей, това пиле как ме стресна. Стана очен. Искам да фана това, дето го ми изправи куката и се кротвам. И мисля, че там ще фанем риви. Добре, бе, ама дали само на лолка ли се увъдне, брат? Всичко, улито и много голяма. Фиф, сом ли? Това сом ли? На като сом! 2 грама на като сом, братле! Майко, то е, браво е ми окана. Пусни му, пусни му аванс, брат. Майко. Улито е голям лаврак. Сом, не. Майко, това е 10 кила лаврак, брат. Какво
Майко, 10 кила враг! Как изгърмява! Браво, бе! Как изгърмява! Стига, стига, бе, брат! Внимай, че това щупи, бе! Това изгърме като сон, бе, братло! Не го дигай така, бе! Не, не така, не така! Майко! Уау! Уау! Браво е! Браво е, тигър! Браво е! На успешната примамка! Браво е, момче! Е, нали се оплаква, че нямаш калвана и гръмна е бати, лаврак! Що не снимам, бе? Откъде я знам, що не снимаш, бе, братле? Майко! Гей го дърти е толкова стар, че е кьорав, бе, братле! Много бързо го извади, бе! Гей го колко е дърт, бе! Майте, откачете му поне това! Това не мога го дигна, бе! Диди! Около 5,5-6. Това е огромна, огромна риба, чу. Половина 6 кила или 7. Ви не го ли дигнахте преди малко, ето нещо тръгна? Не бе, нищо не дигнахме бе, това зриви като сон бе, братле. Ти лут ли си? Ти чуй кост. Лут ли си? Ти чуй кост, стена бе, бас. Брал така риба. Много е добър. Е такъв. Стена бе, бас. Брал така риба. Аз бех сигурен, че е сом и като го видех отдолу. Ей, да си не връщаш при мамка. Не. 50 юро, 50 юро! От едната страна е кьорав или ударен, да. Някой му е фраснал с примамка. Добър! Е такъв, е такъв. За това сме дошли. Паси филма е, паси прасето. Дръж го здраво, бе! Дръж го здраво, бе! Внимавай, че не мога кефам, стоп! Чай да ти направя една снимка, майко мила! Е това, дето ви казвам, не се отказвайте! Румен до сега нямаше удар. Аз имах над 6-7-8 удара, извадих 3 риби, Цецо извади една, румката нямаше дори проследяване и изведнъж му гръмна това. Аз такова, такъв гърмеш и насом не съм чул, само чул едно бау! И бех сигурен, като го видях под водата това чудовище, че е сом. Направо не е ист. Огромен. 6-7 кила минимум. Огромен, давай, давай, гледай какво прасе човек. Право ми тежи на ръцете. И вижте му окото, тук е, няма око. Някой го е боснал или нещо друго е станало. Дърт, дърт, дърт лавракис. Продължаваме да търсиме още по-големи и след това отиваме за змиорки и за сомове. Това е голем, имам го на камерата, как бе? Ето с къса, брат. Не. Това е 5-6 кила. Аз не мога го дигна, бе, кое не е? Това е първият ден допадам. Не, да. На Милкана. На Милкана, бе, брат. Това взриви, бе, аз го имам и на камерата, бе, брат. Айде, на Дил. Да. Малко по-малък. Звер. Не знаш ти за петач. Това е трофей, брат. Това е трофей на риба. Дано не се откачи. Дано не се откачи. Много ми е най-големия ми е човек. Това е огромна риба. Дано не се откачи. Lifetime fish, човек. Вика колко пъри. Къде бе, човек, това взриви. Видя ли като спря как се върна и го взе? Да. Казах, че спря. Не го оцели. Не се откачи. Майко, му добър бе, брат. Това е 60 кила риба. Давай. Да го изкарвам. Не му изкарваме главата отгоре. Така го дръж по-шно, давай. Да бе, аз го държа долу ниско. Да. Кора, това е огромна риба. Чакай малко, я дръж. Аз нямам проблем. Чакай, че правим глупости. В момента ще си изпусна. Добър бе, човек. Трофито е. Аз го видях как гръмна. Ама спрех, продължих и се върна копелето. Давай, Цецо. Нема да се даде без боя. Майко мила, рибата на живота ми и фанах и удара, сега ако успея да я изкарам.
Ще го изкараме. Не знам как е захапал, брат. Майко, как поти! Дано не го изплюваш, е ревно. Това е оне, където се блъсна пот. Той е към метър. Топни кепа, топни, ще го давам, ще го дигам. Направо щеше да ни... Щеше да ни... А? Затова даже няма как да използваш думата малка. Даже може да са еднакви. Тетата са такива на кълъп. Леле! Леле! Не, този път няма да го напълно да ми изправи куката, обаче аз го видях как май лапна от целата примамка. Да, защото си го спряй, това е лапна. Добре е лапна, аз виждам, че не виждам отвънка. Изобщо. Не виждаш примамка отвънка, нали? Въпросът е да не я изплюя. Давай. All-in. Ще ти го прекарам леко. All-in е така, че се притесняй. Целата... Днеска са all-in. Не бе, мога да го изкара. Давай, давай, давай. Цецо ще черпа узаки. Спечели бе! Спечели едно узаки бе, момче! Браво бе! Трофи, трофи, трофи! Ей, оставайте ме на некои люлек да си почивам. Майко, гледай как е готнал от това бе, брат. Кай, честно, трофи, трофи е отсека. Проталяга. Я. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. All-in. All-in. Гледайте хора, какъв лаврак. Е, паси прасето. Майко, а гледайте какво направо с примамката. Вътре то воблер днеска ги сцепи. А е от най-ефтините ни локъри, които имаме. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, той е глотнал в носогутката, човек, аз го изчаках, той е глотнал направо, ти казвам, гледай къде е глотнал, вътре направо го е смлял, не е истина, просто къде е взял. Сега много добре се представя. Майко. Нищо няма, той е скасал. Някакво е скасал, пък той кол е влязал в глотната. Сом, за сом ли ми ето ти е? Не е лавракца. Дай го за сом бе, дай го тоя клен, ето, добре, клен на поп-локърч. Трябва жив да сте. Страхотен. Човек как е се ударил, не е истина просто. И като това моя, с трите тройки. Борба, за сом. Това вече е перфектен за сумица. Много голям воблер. Штукле. Как го е взел тая кука, човек. Много хора в канала искаха да видят риболов на кефал. Ето, риболов на кефал на повърхностни примамки и грамадни кранкове. Его тоя малък смелчага, виждате го на къв кранк удари. Враки на воблераки! Враки на бомбастраки. Наха дребаците, я? Ау, то е перфектен за сом. Не чуби това, ю. Него лавраки и... Ах, леле! Ей, изтървах ти! Кво за коси, бе? Трофи, трофи кефал. Е, тоя е хубав, тоя е най-големия. Ело, какво хванах на кранка хора посредата на реката. Вижте каква голяма глава има, какво малко тяло. Има глава като на лаврак, кило и половина, а па тялото му е като за 500 грама. Иначе страхотен борец с голяма уста. Пак на кранчето на Lucky Craft. Обедните лаврачета доста издребняха със сравнение с тези сутринта. Да го пускаме тая рибка, така че да порасне като тия, които я ги хванахме сутринта. Айде. Да, бе, човек, беше някаква друга риба, не беше нито... Не, не беше лаврак, беше като онова, къде го фанах с Коста, сеш, някаква морска риба беше. Направо е така правеше въдицата, човек. Фриса, не е фриса, бе, някакво такова четвъртито беше. Нито кефал, нито лаврак беше, човек, е така само ме дрънчеше. Не беше измьорка, някакво четвъртито, като GT. Плъцнеш. Ето, директно в мангровата гора, батко. В устата му го вкарах. То си не спира, май. В устата. И... Ама това тегли, бе, братле. Не знам. То си... Ми да, то си пердаш. А, лаврачи. Лаврачи. Лаврачи на фиш двойка, то си пердаши. Наши... Оп. Ама това си се бореше като лаврак. Сеш се, не... Сел прилайд.
Три мятания към онова дърво и три удара. Сега мятаме силикони. Това място, тук точно този вир, който виждате, се надяваме тук да е пълно с мьорки. За сега нямаме успех. Аз закачих нещо, което не се дърпаше като лаврак и като кефал, но така и не успяхме да го видим какво е. Ще подиграем още малко с силиконите, ароматизираните. Оп, няма закачка. И ще видим дали ще успеем да избъкнем някоя змьорка. Сега се местим към сутрешните места и докато се местихме, пуснахме да тролиме и излезна първото лавраче на троли. Щаме тая да расте като бабите. Ме само малко напред, заклемаме те там да ги убиеме. Разцер. Още едно кефалюче. Право се получава ненормален риболов на кефали са в топото. Иначе е взел целата кука това. Ау, човек, яде е такова, черници. Да, виж, е, това не е кръв, това е черници. Яло е дуди. Не бе, дуди са, да баше е такива еге горе. Ситална акция номер 48. Погръмна, бе. Какво? Вие чухте ли го? Да, с едно издумка лаврак някъде в далечината. Там да ме удари нещо и да ме събори. Различни цветове, различни примамки за различните условия. За да не стават бели, освен очила и шапка, трябва да слагате протектор и железни гащи. Накосам, накосам. Даже тук е пробил. Даже е фанал един косъм. Даже е един косъм. Мари, мари. А! О! Ей! Е, бре! Даже даде такова отпор, бе, човек, а? Ей, то е хубав, бе! Я гледай! Тук си има голем, бе! Е, това си е трофейка за снимка, бе, брат. Майко, я излезе, бе. Стой мирен да не си мръднал, че там. Браво, Михаиле. Спирка на вампир. На 50. Първия следобеден лаврак. Доста хубаво парче. На моята схема. А е тая хубава рибка отива обратно там, откъдето е дошла. Хора, ето защо трябва да сте с очила. Направо ме изгърмя като с въздушна пушка. Къде? И с шапка. Гледайте за какво става въпрос. Това се излетя като куршум, щеше ми е в главата. Какво фана? Да, бе. Ей го, какво удря? Тя спорт. Лавракика, те покрай спортните. Ще дойде и някой истинско. Ей. Спорт. Ей, как ме набуде. Излезнахме от водата, хора, за съжаление ни се отрази добре жегата. Стана непоносимо към 30 градуса, а ние не сме спали от 30 часа. Най-лошото е, че трябва да я спаднем и да не дуем или да я зарежем някъде по реката с надеждата никой да не я вземе. С нас и сега е момента на истината да видим дали е тук, където сме я оставили. Дано да е, дано да е тук. Опа, тук е. Никой не е взел. Ето и она. Никога не правете това. Не, схемата почина сега. Браво, бе. Бе, човек. Дето му видях гърба, е тук отпред. То е добър ли, бе? Добър, добър. А? То от хуит. Добър, добър. Видях му гърба, е тук. Да, бе, то как изпраска. Ти спомниш, че е нов ликъл, бе. Не, бе, то е много хубав. Още един. Направо попиляване. Два лаврака един след друг. От фемилите. О, то е хубав, хубав.
обръща водата. О, това е доста задърка. Да, бе, то е много, много доста. То се скъсил толкова задърка. Ще го качвам така в, в кепа, за да ми е по-лесно, по-скоро. Да. То вече е то от гигантските. Аз малко ги не фаща. Много добра, Рио. Викаш, имаш два, ама на место. Има някой отзад. Да, някой има. Да, има някой. Проверва дали е сам. Не, не тъжи. Какъв вкус е? Какво е като Викаш, заслужаваш си. Отдолу имаше още два. Отдолу имаше още два големи. Те ми колко него поне. Трофи, трофи лаврач. И как е взел всичко? На култивата направо я раздра. Трябва пестима от батерия, че няма да ни стигна за лавраците. Его на култивата направо го разцепи. Бие се на лаврак, ама то по-скоро е клянче, което се мисли за лаврак. О, то е едър. Ей, и с кленчето не имам едно такова. Една снимка на фокус. Копеленцето ми изяде това. Зима ми хубавото сами. Как ми зима сами? Животна, животна! Тука е, тука е. Дето ма гоне няколко пъти, пак не заде. О, хубавелк, хубавелк. Ле-ле-ле, копале, метайте тука, бе! Копале, метайте тука, бе! Метайте тука, бе! Колко? Метайте тука, бе! Метайте тука, бе! Метайте тука, бе! Мет... Лефери, майко, майко, лефери! Лефери! Е, закачих клон, бе! Какъв клон, бе? Гледай какъв лефери, бе, брат! Гледай бе, гледай какъв лефер ме, фани лефера бе, брат. Какъв, къде бе? Лефер, бе? Абе, чай да се оплете, бе, брат. Абе, таре бе, какво се оплете, бе, гледай го пъто. Къде бе? Майко под него, бе. Мале. Майко, мила. Лефер, бе. Това, 100%, какъв лаврак, ти ненормален ли си, те такива два лефера, бе, човек. Има и лефери, да, сигурно. Майко, мила. Леле, сигурно камерата са се видели, братле. Не бе лефер бе, брат, виждал съм лефер. Въртали съм настрани. Какво се завъртя, те тръгнаха по него да го ядат, бе. Е такива, брат, е такива по 6-7 кила лефери ми следеха лаврака и го донеха. Аз забравих, че съм фанал риба, като видях. Той направо е стръв, човек. Уно момент тогава. Направо е стръв в сравнение с... О, гарче, а? Човек, момци, не мърдаме от тук. Само искам да видите как го е глътнал. Останало му е само газет. Големи лавраци, които си видял, не ли? Абе, брат, ти какви големи лавраци, нали го видях, че е лефер с жълта опашка. Де ще ги покажа и на камерата. Ако дай на бас. Аз такова чудо не бях виждал. Това беха риби по 7-8 кг лефери. Това изглеждаше направо бебе. Виждате, тоя лаврак е към кило и 200. А тия лефери направо се губеха, тръгваха да го хапат. Огромни, огромни риби, може би между 7-8 кг с гърбове три пъти като на ето тук. Сори, брат. Наръгах колега. Почваме да ловим лефери. Закачих нещо голямо. Сега ще видим какво хванах. Не е змиорка. Не е змиорката, за която сме дошли. Обаче върви много тежко. Какво ми удари, не знам. Цето ще ми оплетеш. Абе, това върви настрани, бе, човек. Това ли? Платика неко. Не, бе, върви адски тежко, бе, брат. Стига, костенурка. Абе, сега без клещи, как ще я откачим? А? Ау, това са от тия гадните червенобузите. Ау, тя ще е готова да хапа. Ма не, тая не е червено буза, някаква друга. Била се е закачила само за черупката, айде да я релайсваме. Тие си някакви специални гръцки. Не взима ли на попари? Как изгърме, човек? Лефер ли е? Ей, ей! Как гръмна! Как гръмна попара, човек! Браво, е тоя хубав! Гранде финале! Гранде финале! Браво е, добър завършек на лефер на попа. На лаврак да. Глей какво прави. Ело, ело, ело. Как гръмна човек до лодката направо ме. О, толкова.
А, давай ще ти го дам. Аре, хоби. Мишо, аз го помори го. И то е към 2 кила, а? Малко ти е тънко за печен. Айде, добре, давай. Това ще сдега. Ще дам ли за това? Не ще. Не ще. А? Тоя взрив на попър до лодката направо дигна адреналина на цялата лодка. Това е завършващата риба за деня. Направо това ми е най-якия риболов на Лавраци и най-якия риболов за тази година. Направо ги смяхме, сигурно имаме над 30 риби, аз лично хванах около 10 класни риби. Малките не ги броя, няма такъв кеф. Ей, той има пиявица в устата, е. Да. Няма по-голям кеф от риболова на повърхностни примамки, така че се научете да водите локари и попари, защото това да видите как рибата взривява водата, особено както остана при Румен, то е огромен лаврак, 6-7 кила, как взриви тука, направо щехме да паднем от лодката, с едно некои хвърли гиоле, аз бех сигурен, че е някакъв сон 10-15 кила, е някаква уникална тръпка. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и се абонирайте, защото утре продължаваме да търсим чудовище в тази река. Може би ще пробваме змиорките на стръв, а не на силикони, така че да сме сигурни, че ще ги хванем. Ай! Нося риболова в душата, логото и чви.